Братя, време е. Дойде часът за борбата. Никому не трябва да се надяваме. Ако ние не сме способни сами да извоюваме свободата си, това значи, че не сме достойни да имаме свобода. Всичко ще сторим за отечеството. Балкана ще ни бъде дом и закрила. Трябва да вземем пушките и цяла България ще се дигне. Трудно ще оставим семейства си, но е нужно за делото. Да се помолим за България. Бързо! Трябва да ги посрещнем, сигурно са изморени от тук. Няма по-хубаво от дома и обеща на близките. Хайде, да ги посрещнем и обясним. Добре дошли, влезте! Дава Бог добро. Само вие ли сте? Какво ще ви е нужно? Другите са в планината. Благодарим за добрината. Ще ни трябват дрехи и храна, ако може още оръжие. Че турците са близо. Всичко ще приготвим по тъмно. Само се пазете. Къде да оставя стомната, мама? На масата, чедо. Какво правиш, дъще? Моля се, мамо, за бунтовниците се моля, за освобождението са тръгнали, за свободата да се жертват. И аз ще се помоля с теб, Како, да стане по-силна молитвата ни. Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети Твоето име. Бог ще ни помогне децата ми. Земята е свещена, преминала през много препятствия и пак ще оцелее. Не бойте се, само вярвайте. Момичета, елате да ми помогнете. Донесите тестото. Подай брашното и водата. Пораси с брашно. Како? Трудно ли е да се меси хляб? Аз ще се науча ли? Ще се научиш, щом имаш сърце. Хлябът се меси с любов, защото е пратен от Бога. И с благодарност към земята за щедростта. Казваш, че хлябът се меси все в мълчание, за да се помолим за здраве и живот. Но защо? Трябват чисти помисли, за да се докосва хляба. Ако хлябът е храна за тялото, то тогава коя е храната за душата? Душата се храни със Словото, с хубавите думи. Буквите дават живот, защото знанието е сила, която грее като свещ тъмнината и дава бъдеще на поколенията. Бог посява и в земята, и в човешката душа детето ми, за да се родят хляб и слово. Какво има, братко? Огрижен си. Но ще дойдоха от комитета. Да възстанем. Хайде, всякой на работа, да се извести на момците. Виждаш ли там горе на скалата? Двама седнали турци. Гледай как се търкалят нагоре.
работила. Ела да ми почетеш. Книгата е безценно богатство, нали? Ще ти почита. Тая прохладна майска вечер чорбаджи Марко, гологлав, по халат, вечеряше с челядта си на двора. Господарската трапеза беше сложена, както по обикновение, под лозата. Чети, чедо. И знай нашето А, Б, В. И буквите душа имат. Тъмнина са родени, но светла душа имат. И гонени са били, но никога не са били изгубени, защото са дадени от Бога. А всичко, което е дадено от Него, е свято. За добро е. Хлябът вече е готов. Сега го извадих от пеща. Да покрием хлябът, да е готов. Да има храна по пътя. Ще ги чака дълъг път. Напуснали са семействата си. Ще ги нагостим и ще ги изпратим с добро. Голямо сърце трябва да тръгнеш живота да си даваш. Ще занеса хляба и прясна вода ще им налея. Как ще остане без теб? Не искам и да си помисля, ако попаднеш някога беззащитна в турски ръце. Но си длъжен на делото. Трябва да знаеш, че човек, когато реши да бъде от полза на народа си, е принуден да изостави собствената си работа. Ще те чакам. Няма да те забравя. Сами ги ушихме. Вземете ги. За България ще се биете. Вие сте смели българки. Подвиг не сме извършили. Чудо не сме сторили. Изпълнили сме само своя дълг. Но са победили страха и сте помогнали на делото. Ето и турбата. Вътре са жълтиците, които отецът даде. Ще вземете с тях оръжие. Бог да ви пази. Дружина, елате! Обградени сме отвред с турски войски, но не се плашете от техните куршуми и топове. Бог ще защити и нас, които живота си търсим нашите правдини. Турчин милост няма. По-добре да умрем славно на бойното поле, отколкото да се предадем в ръцете пред вековния наш мъчител. Хайде, братя, да тръгнем с оръжие в ръка! Дружина, време е да тръгваме. Не стойте тука. Бегайте. Вземете хляб и тръгвайте към гората. Бог да ви е на помощ. И вземете оръжията. Дружина, настъпи нашия час да покажем любовта си към робското отечество. България ще бъде свободна. Може да умрем,
но ще умрем като свободни по дух юнаци. Напред, братя! Майка България има нужда от нас. Да вървим, братя! Да живее България! Да живее България!